Здравейте! Когато хиляди хора излязат навън и поставят въпроси към управлението, какво следва? И докъде може да стигне напрежението в парламента? Точно в такъв момент коалицията "Продължаваме промяната" Демократична България обяви, че в петък ще внесе вот на недоверие към кабинета, като акцентът е върху икономическата политика. Представители на коалицията уточниха, че според тях последните решения са довели до натрупано обществено недоволство и до масови протести през последните седмици. Божидар Божанов определи фокуса на вота като изцяло насочен към икономическото управление. По думите му, приетият бюджет е бил само последната стъпка в поредица от решения, които според коалицията са увеличили административната тежест за бизнеса и работещите. Николай Денков допълни, че начинът, по който е реагирало Вътрешното министерство по време на протестите, е повлиял пряко върху позицията на коалицията. Той отбеляза, че досега не е имало публично поемане на отговорност за случаите на задържани младежи. Денков коментира и изявленията на вътрешния министър Даниел Митов и неговия предшественик Калин Стоянов. Според него техните оценки представили демонстрантите като причина за инциденти, докато полицията като източник на спокойствие. По думите му, наблюденията върху протестите показвали, че те протичали мирно, а отделни нарушения се появявали в последствие и били свързвани с групи провокатори. Той посочи, че при присъствието на около 100 000 души е трудно да се очаква пълен контрол от страна на организаторите и че Вътрешното министерство е било предварително уведомено за големия интерес към демонстрацията. Божанов коментира и позициите на ръководството на полицията София, според които организаторите е трябвало да разпознават провокатори сред множеството. Той отбеляза, че при такава концентрация на хора дори малък инцидент би могъл да създаде значително напрежение. От «Да, България» Ивайло Мирчев представи серия от критики към депутата Делян Пеевски. Той припомни случай, при който били открити над 100 неизползвани бронетранспортьори на Вътрешното министерство. Мирчев заяви, че е предложил те да бъдат предоставени на Украйна, а след като впоследствие страната е получила в замяна значителна финансова подкрепа от партньор в НАТО, Пеевски публично подкрепил инициативата. Според Мирчев това е било част от негово усилие да се дистанцира от наложени санкции. Той коментира и позициите на Пеевски относно протестите. По думите му, твърденията, че в демонстрациите имало етническо напрежение, не се потвърждавали от наблюдаваните послания. Мирчев показа разпространени декларации от регионални структури, които според него били с идентичен текст и грешки, и твърдеше, че това поставя под съмнение тяхната автентичност. Той изрази мнение, че обществената подкрепа за управляващото мнозинство е слаба и че протестите го доказват. Мирчев отново постави въпроса за осигуряването на охрана на Пеевски от службите за сигурност, като заяви, че тя е предоставена на база сигнал за възможна заплаха, която според него не е подкрепена с факти. Паралелно с това партия «Морал, единство» често обяви, че ще подкрепи готвения вот на недоверие. Лидерът и Радостин Василев уточни, че за формацията вота е насочен конкретно към икономическата линия на кабинета. Той коментира и изслушването на министър Митов в парламента, като заяви, че според него министърът е прехвърлил отговорността за напрежението върху организаторите на протестите, местната власт и опозицията. Василев определи работата на министъра като затруднен и смята, че позицията му се крепи на политическа подкрепа в управляващото мнозинство. Развитието на вота предстои, а общественият дебат остава в центъра на вниманието. Една картина, една роза и един плик се превърнаха в повод за оживление в тиха софийска вечер. Какво стои зад този жест и защо именно думът на политически лидер стана сцена на необичайна демонстрация? Според известна по-късна информация, трите символични предмета били оставени пред дома на Бойко Борисов в Банкя като част от акция, в която участниците отправили призив «Тръгнете си с мир». Малко след появата им пред къщата се събрали депутати, членове и младежката структура на ГЕРБ. В публикувано в социалните мрежи изявление депутатът Тома Биков посочи, че според него акцията е била провокация, свързана с политическа формация, която той не назова поименно. По думите му, подобни действия не бива да се насочват към частни домове, където живеят семейства, и е важно политическите спорове да се водят в официална среда.
Разпространената от друго медийно издание информация твърди, че оставената картина изобразява политическа пирамида с различни публични фигури, подредени в иерархична композиция. Борисов е поставен в горната част, а под него – образите на други политически лица. От ГЕРБ заявиха, че приемат правото на гражданите да изразяват позиция и да протестират, но насърчиха това да се случва в рамките на закона и без действия, които могат да създадат дискомфорт за хора извън политическия процес. Представител на младежката организация също подчерта, че според тях мястото на дебата е политическата сцена, а не личното пространство на участниците в нея. Така една необичайна акция постави отново въпроса къде минава границата между гражданския жест и засягането на личния живот на хората в политиката. Една тиха церемония ще събере хора, чието действия често стават невидими, но променят хода на цели общности. Какво стои зад отличията, които президентът ще връчи през този ден? Както стане известно, президентът Румен Радев ще удостои с почетния знак на държавния глава пожарникари и доброволци за активната им роля в овладяването на редица пожари през годината и за приноса им към националната сигурност. Събитието е посветено на Деня на доброволеца, а сред отличените са главен инспектор Пламен Петков, инспектор Дюко Вълчанов, Стелиан Хараланов, Явор Хаджиев и Тодор Грозданов. Главен инспектор Пламен Петков ръководи сектора пожарогасителни и спасителни дейности в Хасково. През лятото той координира екипите и техниката при пожари в общините Тополовград, Харманли и Свиленград, както и при реакцията след дерайлиран влак в Симеоновград. По данни на институциите, под негово ръководство са защитени цели населени места, множество сгради и животни. Инспектор Дюко Вълчанов е част от екипа в Стара Загора. По време на летен пожар край града той насочва наличните ресурси и подпомага синхрона с допълнителни екипи от Казанлък, Чирпан, Раднево, Павел баня, Сливен и Пловдив. Така е осигурено по-ефективно управление на ситуацията. Стелиан Хараланов, заместник-председател на Националната асоциация на доброволците и ръководител на звеното в Белово, се включва в гасенето на пожари в Сунгурларе, Септември и Белово, както и в действия при наводнения в курорта Елените и община Бойчиновци. Той има участие и в подготовката на две от най-мащабните доброволчески учения – в Пещера през 2022 и в Белово през 2025 година. Явор Хаджиев е ръководител на доброволното формирование Георги Измирлиев, Малкия македонец в Благоевград. През лятото той подпомага координацията между различните доброволчески групи, екипите на пожарна безопасност и защита на населението, местната власт и горските структури при серия горски пожари в региона. Тодор Грозданов, секретар на Националната асоциация на доброволците и член на столично доброволно звено, допринася за организацията на обучения, лекции и практически занимания през 2025 година. Те са насочени към правилното поведение при бедствия, пожари, наводнения и други рискови ситуации. Тази церемония подчертава колко важни могат да бъдат усилията на хора, които работят тихо, но решително. Приятели, преди да продължим, моля подкрепете видеото с харесване. А сега към следващата новина. Една сума може да промени посоката на цяла обществена дискусия. Но какво стои зад решението, което предизвика толкова реакции? Обвиняемият за пътния инцидент, при който на 1 декември загива полицейски служител на северната тангента София, беше освободен под гаранция от 5000 лева, както стана известно от съдебното заседание. Сутринта на происшествието полицаят е бил изпратен да обезопаси район с вече настъпила катастрофа. Той насочвал движението, а патрулният автомобил е бил спрян на място със светлинна сигнализация. По официални данни малко след това, паркираната кола е била ударена от минаващ автомобил, управляван от обвиняемия. Тестовете му за алкохол и наркотични вещества са отчетени като отрицателни. Тук възниква въпросът, какво допълнително е повлияло на оценката за мярката? Няколко часа след решението най-големият полицейски синдикат СФСМВР публикува позиция. В нея организацията се позовава на публично разпространена информация, според която автомобилът на обвиняемия се е движил с 149 км в час при ограничение 90 км.
По думите на синдиката, това представлява сериозно нарушение на правилата за движение. В позицията им се поставя акцент върху въздействието на подобни съдебни решения върху доверието в институциите и усещането за сигурност. От организацията отбелязват, че подобни случаи влияят пряко на служителите на реда, на близките на загиналия им колега и на обществената среда като цяло. Случаят остава под наблюдение, а обществените реакции поставят въпроси за това как се възприема справедливостта в подобни ситуации. Една европейска регулация постепенно променя начина, по който работи дигиталният пазар, и България вече се готви за тази нова рамка. Какво означава това за страната и за бизнеса у нас? Както стане известно, Комисията за защита на конкуренцията разширява обхвата на своите правомощия във връзка с прилагането на регламент ЕС 2022/1925, познат като Закона за цифровите пазари. Това се случва, след като Съветът по европейски въпроси определи институцията като национален компетентен орган и през ноември бяха приети необходимите законодателни промени. Въпреки че регламентът се прилага централно от Европейската комисия, той изисква активна роля на национално ниво. В този контекст Комисията за защита на конкуренцията ще подпомага европейските разследвания, като участва в проверки на място, събира устни сведения и предоставя релевантна информация. По думите на институцията това не представлява ново правомощие, а разширяване на вече съществуващи механизми за сътрудничество. Прилагането на задачите, описани в Закона за цифровите пазари, ще изисква по-тясна координация с Европейската комисия, чрез обмен на информация, оперативни срещи и участие в пазарни проучвания. Проверките на място, които могат да бъдат извършвани по искане на Европейската комисия, се припокриват с вече познатите процедури по националното законодателство. Те включват възможност за изземване на документи и електронни архиви, както и за снемане на устни обяснения от представители на компании. От комисията подчертават, че всички необходими законодателни промени вече са факт. Така страната постепенно подготвя институционалната рамка за новите правила на дигиталния пазар. Не забравяйте да се абонирате, да натиснете харесване. Пишете в коментарите своето мнение. Благодарим ви, че гледахте и ще се видим съвсем скоро.